Mesmo ne, ja ću sam prost, mesmo ja ću veliči. Samo da boko me ikne ti da znaje. On je den na... Mi je ikad to Roman Abramović, ikad Gacu, ja ga čupa kad ti je pčel si. Викам, бега, ще дойде ритъм само за лонгове, нема се издаде. И се бебе само бъде и си ритъм, види така. Браво! И ще пием бурихи, пани кога това къде пада. Така? А, така, мани, идеален. Снимай. Снимай бут. Снимай бут. Това е букометон. Сега ти кажи друго нещо. Понеже сте веселяци. Да не знам една гатанка. Знаете ли какво е общото? По какво си приличат по-общото между ходовите по въже и грозна жена ти прави пенска ниво. И от двете да насам да погледнеш надолу. Да не дава вашето! Виж колко хора днес ти има много препати, не знаят. Но кой пари е спал да се сгрозна жена? Всички сме пари. Да пием се красивите жили, които са тук тази вечер е там отзад. На здраве да сте живи здраве. Браво! А да седим един тост. Море, чай, кафейка, на пейката той и тя. Втори ден. Море, чай, кафейка, на пейката той и втора тя. Трети ден. Море, чай, кафейка, на пейката той и трета тя. Уважаеми дами и господа, отзад където, отзад. Да пием за постоянство на мъжете и не постоянство на жените. Айде! Значи Роман Абрамович беше вкъщи и вика, никъде не мамра да гасно този сезон, както и де. Къде това моя късмет, аз два пъти са жени, два пъти не ми върви. Първата жена е с мега с милиона, после преспал с отбора. После посекна на публиката и викам, да, не е за мен. Да, не е за мен, знаете. Втората още при мен, но се караме. Тук се караме с мене, се карахме с още на салтата. О, да. Знаеш ли, що сега дай? Много държеше бъде на сладената си. Тогава бой, виж нещата ми е много свеста. Моята тъща всичко ги разбира първи утра. Значи, като и шипна тега и... Моята тъща отписура. Къде си ти ще бъде? А тя ходи като... Знаете ли, вратака се откачва едната банда отгоре? Това е така. Ей, моята тъща, отбой съм ми оставил два зърба. Отбой един е да я бориш, но ми е тъща, тя да чих вижда така е. Като знаех се ме направил. Зла съм стои, един е съм го оставил да я бориш, но ми е тъща, а другия съм, съм го оставил да ми отваря мирът. Викам, о, да знаеш, като умреш, не дай си Боже, не дай си Боже. Не дай Боже. Не дай Боже, дай Боже, ама... Ако умреш, изгарам те и пепелта я слагал в пяхчен часовник да продължиш да работиш с тъста си. Знаете ли, какво са смесени чудес с мен да натъщи? Мали, много живе било да има тук, да не дава възможност. Знаете ли, какво са смесени чувства? Тъщата са хвърли от пропаст, ама с любимия ти автомобил. Да се чудиш, да се смееш и какво да правиш. Да не може. Даже моята тъща сега няма годния ден. Пека ни месец на турне и се прибирам в къщи, за жена за женска ласка. Отивам в спалната, без да седка малка, така са фърлиш на голата кушнака. Джагара джугара, час и половина. Максимум 3. И без да седка малко, главата пошанка. Чакара, по-много време, като чека ти от банята се измия, отива от банята, отваря вратата и гледа жена ми там. Прибирам се в стаята, седка малката и гледам тъщата се завила и така се огрява. Викам, какво правиш тук, ма? Що не каза, че си ти? Тя вика, Гацо, как да ти кажа, като 5 години сме скарали и не си говорим? Може да ти кажа! Браво! Браво! Както де,
взема самолета и идвам тук за Лондон. Казвам се, е така. Ти каква идея така, бъдиш това познава без билета. И викам, имам една детска мечта, както ли ти този самолет да направи един глупи. Тя вика, това не мога да направи, викам, ето ви трябва паунда да си купите такива запилки да направи глупи, това ми е детската мечта на рожден ден. Той вика, това не го решавам, това стюарда, вика, не го решавам, това нещо не го решавам, пилот, вика, но тия пилот, вика, ми, господин пилот, имам една детска мечта, да, на това самолет, един глупи. И то, като направи самолет. И като направи шакен, и поне лупинг, и по едно време един наркоман, като излезе от туалетата с една цигара. И рика, ма, трябва да дава силна цигара. С едно тръпване и се разбраха врата си. Самолета на особичка, да гледам журналисти, микрофони и Сашо Дико. Викам, бата, Селия, върни малко, а Селия, върни малко, върни малко. Викам, Саше, какво правиш? Той вика, аз съм дошил да има прав футбол. Викам, аз съм дошил да има прав футбол. И като са правих на терена, и като почнаха, жик так, жик так, жик так. Точно така, сирния ще прави жик так. Чакай, крикете. Ема затегнеш, какво бързаш ли? Не вадеш ли докъра? А, па извинете, за къде ми говорим. Ей, върли се на терена, тук пак ми пуща. Жик так, басове, винтове, винтове, басове, басове, винтове. Ей, метал съм се като разгорен бачок, ако прива. Идех при треньора и викам, ей, тренер, нас какво ще да направим, имаш и топка. Той един каза така, ако дойш на гимнастика, не рекнал. Ей, какви футболи са тука, бе? Хори, те ми се обажда по телефона, те ми избегна. Викам, той ще ми се обажда, той ще ми иска пари назад. Разбира се. Той ще дам му дава за лаки за червило, бе? Айде, молоди са. И те ми избегна, ма то са на шара, значи с тренировки, като селска спирка с микролоз. И той ми се обажда и вика, ей, гадцо, аз се знам цялата кариера. Ти вика, през цялата кариера имаш 3 гола и 3 деса в гола. Вика, ей, Дели, няма да се закачи с мен. Ти ба през твоя брачен живот имаш 3 деца и 3 деса от мен. Хайде, бе! Не се си, няма нито съм чувство да направя на пула от това. Що му се смеят на пула, значи му се разъв провалер. Искаме за цяла България, няма за различни части, какво измените за вас. Сега да ти кажа за моя живот, както виждате, аз съм прост човек, мога какво да правя, съм от цел по-пра. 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 Сега да ти кажа, те ми пека ви казах. Кажи, ти е Виктория! Ти ли кой си Виктория? Аз съм нейната за изиграчка. Това си прави ми любов с мен, приятел. А, да ви кажете, показах любов в клуба, важно първата брачна нощ. Значи ние не имахме никаква информация. И аз първата брачна нощ, като направя, така и на жената пък долу. Краката пръски правя така. Долу, като направя така и тя. Тя нека, Гацо, пол ти са мани, миши на погашника. Няма информация, да аз мисля, че не викам жена, мисля, че си девса да се извини, но... Аз ако знаех, нямаш и така да бързам. Тя нека, аз ако знаех, че бързаш, аз ще го слава веднага. Но това е, нали, нали, отбора, но... Казах, че съм всеки сегашната на Виктория Бекъм. Ей, тук питам за Лондон и тича на тези снимките на паспорта. Гледа ме. Коя снимка на паспорта? Гледа ме. Викам, кога гледаш? Тук. Кога гледаш? Аз съм то. Втория на третия ред от лево. Буря.
някакви ценни предмети. Викам, носа 100 кила злат. Той вика, съжалявам, злато не мога да се носи. Не мога да изгледам с тези предмети и граници. Аз се обърнах към жена ми и викам, съжалявам, злато мое, изгоре! Извърши си жена ми, аз се запознах с Виктория Бекъм и она пари с Хилтън. Да, съм с извинение правил любов в хотела на Дедайда. На всеки етаж по един път. И тя вчера знае български език. Още и стига. Това е жизнен. Сега какво да ни кажа, бех тук на Кошки на Неля, ети две. Мишко се беше развалила канализацията. И аз не съм футболист, не мога да се прибивам. Тук ви кажа, че е вика пак. На тия години канализацията, значи, не мога да капя. Отивам и гледам през ключалката, викам, това или е вътре некоя джудже, става белата врата, или кралица става безгащи. Не знае кой е. Ей, това да те пие по шишире ки, но нема нищо. Дърга! Тупай! По едно време даде прием чарва с кърни, аз се тръгнах, че се гледаш. Викам, аз си удължи се, не съм дошъл да гледам. Кой е това нещо да дръгне? Много се изпиора, пих какво. Кралица направи ми кици, много съм доволен. Седнаваме с братовчерите и принта се една всичките, яко пипихме. Пишу директно. За да ви кажа, бех тук, има подложка на медицински преглед. За футболист. И доктор вика, Гацо, на всички отихме допинг, на тебе отихме трипер. Викаме, снявайте трипера след 15-тия път, се лекува като обикновен на хрема. Не бойте се. Той вика, на това не е нищо. Ние на твоето урина трябва да слагаме бандерол. И ти кажеш, че спир на 20 хората. Викам, нема се притеснявате, бе, борете се, кажете се. И минавам там по кабинетите и гледам на един човек, ме дат кръвното. Ме възрастен човек, футболист между. Ме дат по кръвното и се стана да вика, идеално кръвно, господине. 120-80, вие имате кръвно като за космонавт. И старец вика, сестро, мери на другата ръка, бе, да, протеза. Естествено, че е 120-80. Объркана система. Една баба даже беше отишла за изследване. Баба за изследване. Отишла и доктор ми каза.